Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamü ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbi ecmaîn. Ala resulina Muhammedin salavat. Защо не виждаме Аллах? Щом го има, много хора питат, щом го има, ние защо не го виждаме? Защо не се вижда? Значи, защото всичко не се вижда с око. Например, окото вижда само това, дето е създадено. Аллах е създател. Той не е създаден, за да се види. Например, окото какво вижда? Окото вижда цветове, обем, голямо, малко, средно, жълто, червено е такива работи. Значи, това Аллах не е цвят, за да го видиш. Аллах не е някакъв обем. Значи, това, което се вижда, значи това е създадено. Създателът не се вижда. Той се вижда с друго око. Например, с какво око? Това, той се вижда с окото на сърцето. Не сте чували, не? Сега, например, окото на сърцето, как да ви го обясня? Сега, например, например, окото какво вижда? Цветовете, нали? Сега, аз, ако кажа на някой, вижда един, това ядене как е станало на вкус. С какво ще го види? С окото ли? Значи, с какво ще го види? С езика ще го опита. Значи, вижда един това как мирише. С носа. Виж това, да видим как. Как му излиза гласа на това? С ухото. Вижда един това твърдо ли е? Топло ли е? С кож? С ръката, ме. Значи, с окото не се вижда. С окото се виждат различни работи. С носа се виждат различни работи. Значи, всичко вижда. Значи, виж му на това акъла. Умен ли е или е малумен? С кого ще го види? С окото ли? Виж да видим то човек, дали е добър, дали е лош. С кого ще го видиш? Ще го мери с твоите чувства. Значи всичко, което не се вижда. Значи сега във въздуха е разпръснато ме херцо от радио, от интернет. Значи мобилните комуникации, това е да разпръснат всяка на въздуха. Това аз не ги виждам с око. Може ли да ги отричам, да кажа, че ги няма? И да ги кажа, и да кажа сега, няма ги. Кой ще ми повярва? Хората всичките знаят, че ги има, че го има това. Че тая енергия е разпръсната всяка на въздуха. Значи, това се вижда. Ама с кого се вижда? Значи, с различно нещо се вижда. Не се вижда с око. Значи всичко се гледа от четири места. Това го има и в Корана. Например, Хувел Евел, Хувел Ахир, Хувел Захир, Хувел Батън. Например, това, ако го обясним в дърво, например, дървото, началото на дървото е Евел, края на дървото е плода, това е Ахир. Вънкашното самото дърво е Захир. Вътрешното е батън, където са атомите, електроните, нейтроните, това са. Това е вътре в дървото, това е батън. Значи и Корана има вътрешно, вънкашно, начало, край. Значи всеки от едно место гледа. Значи това, дето някой ви казва, че прочето в Корана, така пише. Това е твоя поглед. Ти се погледнал така, човек. Значи всеки гледа в едно, но вижда друго. Как, например, това да го покажем пак. В едно дърво, например. Дървото, сега едно дърво, сиди това дърво и някой мина, и то човек е дърводелец, такъв прави мебели. И като погледне дървото, оле, вика, това дърво ще станат много хубави мебели. Това е неговия поглед. После мина един дървар, гледа в дървото, оле, това дърво много голямо, ще излезнат много дърва. Зацепени. Другия
Мина някакъв друг, който учен човек, който учил физика, химия, и гледа дървото, той пък вижда молекули, макромолекули, атоми, кваркова енергия вижда зад дървото, той пък вижда други неща в дървото. И сега и лати ни да погледнем дървото. Сега, например, идваме. Заедно сме, например, това ако си го въображим сега, идваме пред едно дърво. Здравей дърво, познаваш ли ма? Нима познаваш. Дали? Дървото познава ли? Не напознава. Добре, щом това дърво ни познава мен и вас, откъде ви знае това за дърво, че ние се нуждаем от фотосинтеза? И то такава фотосинтеза, 21% кислород, не повече, не по-малко. Учените викат, ако е повече 22, вика някой като си запали една цигара, ще гръмне, вика целия свят. Ако е по-малко под 21%, вика, нищо няма да може да си поеме въздух, вика. И това откъде знае те 21%, откъде познава моите бели дробове, откъде познава моята кръвна картина, откъде познава моите клетки, от какво се нуждаят. Значи цялото ми, цялата кръвна картина ми се нуждае от кислород, и то 21%. Това дърво някъде учило ли, завършил медицина ли, какво е направил? Знаете, питате един лекар, докторе, колко години учи, за да станеш лекар? Като почне да ти обясни целият му живот, половинят му живот и повечето е минало в наука, да научи, и какво е научил? И още учи. Като тиш пред него, по някой път не разберат твоята болест. Някой лекар, аз не говоря на всеки лекар, искам да кажа, че някой лето. И това дърво пък знае какво прави. Знае колко да даде въздуха, колко да го пусне, колко да не го пусне. И отделно това дърво подава ми плод. И на вас подава. Например, ябълка, червена ябълка, жълта ябълка. Откъде знае, че аз обичам този цвят? Този цвят ми дърпа окото. Откъде знае това дърво, че аз се нуждая от тези витамини, моите клетки в тялото се нуждаят от тези витамини, моето тяло се нуждае от тези витамини. Откъде знае, че аз обичам този вкус? Откъде знае, че да не е твърдо, да не е, да е твърдината да му е толкова, както е точно за зъбите ми? Например, портокала, какво го е направил? Направил го на парченца. Защо го направил на парченца? Сега, например, ако гризна ябълката, си го ям, нали? Но ако гризна портокала като ябълка, ще падне портокаловия сок върху мен и ще му отцапа. Това дърво чак мисли да не ма цапа. Направил портокала, мандарината на парченца. Значи, кой ги прави тия неща? Портокала? Дървото ли? Значи, дървото прави такива неща. Той е по-умен от човека. Значи, аз няма да кажа на един човек да направи един портокал. Ще взема един портокал, ще го такъвам, ще го убила и ще го направя на парченца. И ще взема всичките професори в целия свят. Ще ги таковам, ще ги събера в едно место и ще кажа, не искам този портокал да ми го създадете, аз ще искам този портокал да ми го съберете и да го направите както си беше в началото. Ще могат ли да го направят? Никой няма да може да го направи. Няма да може да го направи както си беше преди да бях го обелил. Значи, това дърво не ме познава. Защото това дърво нито говори, нито в началото не казах, здравей дърво, как си това, а говоря му, познаваш ли ма дървото си, мълчи, не говори нищо, значи дървото не ма познава. Значи, който му е създал мен, той е създал и дървото. Значи, който е създал моите очи, той е създал слънчевата.
Значи, който е създал Слънчевата система, той е създал и моите очи и очите на всички хора и на всички животни. Значи, това показва, че Създателът е един и същ. Значи, искаш да го видиш. Значи, Създателът не е създание, за да го видиш. Пак казвам. Създателът не е създание. Ако беше го видял с тези очи, тогава това, дето го виждаш, това не е създател. Това е създание. Разбирате ли? Това не са, Аллах не са вижда с очи. Аллах се вижда с окото на сърцето. С чувството. Къде е той? Както Слънчевата система, тя е далече от Земята 150 милиона километра. 150 милиона километра е далече от Земята. И Слънчевата система, като дойде в Земята, се превръща като зареждащи батерии, например. Дърветата са, как да го обясня, като замръзнало слънце. Слънцето е замръзва и се превръща в дърво. Например, на някой да му обясниш, абе, това дърво не е дърво. А какво е това? Той ще каже. Абе, това е, това вътре има светлина в това дърво. Това вътре в това дърво има огън, пламък има вътре. Вътре в това дърво има слънце. Абе, ти отнес ще ми каже, например, който не е видял. Как ще има вътре слънце? Абе, слънце има. Абе, как ни... Я елата с мен тук, ще ти кажа. Ще почне да цепи дървото, да го направи на парчета. Виж какво, нищо няма вътре. Вътре е тъмно дървото. Къде е тази светлина? И аз като му запала... Като му запала огъня на това дървото и почва да излиза огън, почва да пламне нагоре. И какво излиза? Светлина излиза. Топлина излиза. Огън излиза. Откъде излиза? Слънце излиза. В същия цвят. Гледай слънцето, гледай каквото излиза от това. Топлина, светлината излиза, топлината. Къде от тя? Пламък от тя нагоре. Превръща се в енергия. Къде се прибира? Откъдето е дошло. Пак в слънцето се прибира. Значи, каквото откъде се е дошло, в това се превръща. Значи, в зимата, например, течността от корена започва нагоре в пролетта, дава нагоре, почва да излизат листа, почва да зелене и това дървото. После какво става? В зимата, в пролетта, почва тази течност да се прибере надолу към корена. Значи, откъдето е дошло, там ще тя, човек. Значи, всичко, откъдето е дошло, в това се превръща. Значи, Аллах къде е? Огън е къде е в светлината, къде е огън, къде е вътре в дървото, е Аллах. И Аллах е там, в Вселената. Водата, където е, например, една чаша лед, представи си една чаша лед, водата къде е? Може да обясниш на човек, който не е видял вода, да му кажеш, че вътре в този лед има вода. Не можеш. Значи, където е водата, в леда, там е Аллах. Тя самата вода е замръзнала, станала. Какво е станало? Самата вода е замръзнала. Е станала такова. Лед. Значи, това, което виждаш, това не е Аллах. Значи, като гледаш дървото, слънце ли?
Не е слънце, бар не дървото няма. Ама където е закрито слънцето, как го е закрил? И Аллах така се е закрил зад тази вселена. Аллах зад 70 хиляди пердета се е закрил. И тук се вижда така, но това не е Аллах. Създаден от него, но не е той. Но зад всичко е той. Как го е направил? И затова е Аллах. Затова е Аллах. Значи, кога ще го видиш? Как ще го видиш? Ти още самия себе си не си видял. Някой видял ли се себе си? Значи, всеки говори, това съм аз, това съм аз, това не си ти, това е твоето тяло. Това го използва като моя телефон, моята кола, моята къща, моята блуза. Значи, ти, това са мои. Не си. Значи го използва също за моята ръка, моето око, моята глава, моето тяло. Значи това са, това не са, това не си ти, това са твои. Както телефонът не си ти, къщата не си ти също. Значи и така е, например, сега ще влезем по-навътре. Например, това е моята блуза. По-навътре, моя потник, по-навътре моето тяло, по-навътре моите органи, по-навътре моята душа, моето сърце, моят дух и духа ни си ти. Кой си ти? Исляма, например, исляма какво е? Дето кой е на пет пъти намаз, дето фащат ороч, това прави, това не прави. Кво е това? Това е да се опознаеш кой си ти. Това, тия неща, всички ти тия работи отварят път към тебе. Към мене. Това, дето го гледаш отвънка, това не си ти. Това ти е дадено на тебе. Значи тия, всички тия работи, като намаза, нияза, тия молитви, отварят път към тебе да се опознаеш. Който познай себе си, ще опознай Аллах. Който опознай себе си, ще опознай Неговия Създател. Значи, Той е навсякъде. Значи, ти не си това. Това тяло има много неща в него. Много. Значи, какви неща? Например, сега това тяло има болни от захар. Например, излиза им такова, някаква раничка им става на краката, на ръцете. И какво? И почва да излиза вътре такова, да се създаде от самата рана вътре, излиза черви и такива бели черви. Значи, ако видите пък някой умрял животно, от някоя мъша, да излезат такива черви, да излизат насекоми. Откъде излизат? От месото. Аллах, където е скрил месото, вътре в месото, тия черви, тия насекоми, и същото така се е скрил зад цялата вселена. Той е навсякъде. Аллах е един. Ла илаха илля Аллах. Значи от Аллах друг създател няма. Мухаммед Расулуллах. Мухаммед е неговия пророк. Мохамед е неговия пророк. Откъде Мохамед е неговия пророк? Значи, ние, дето тя работа сме учили, дето виждаме така Аллаха, значи Мохамед ни е научил да го гледаме. Ние от него се научихме. Алхамдулиллахи рабил алямин. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena. Ve inne entel alimul hakim. Ve ahru davana velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha'ta ma salatu.